Днес, 19.11.2013 година, след една седмица пак в планината. За разлика от миналия път, сега в момента се намирам на така наречената местност Игликини поляни. Намира се на около 5 минути в дясно от дендрариума по пътя за Златните мостове. В далечината вероятно виждате Копитото, малко по-в дясно планинашки ливади. И горе в дълбочина на фона на небето и планината се намира Мовина скала. Това е височина около 1300 метра надморска височина. Ето вижте как изглежда. Смесена растителност, бели брези, борове, дъб, бук. Една прекрасна чешма, чудесно място за пикници и слънчеви бани. През цялата година. Ето така изглежда. Вълшебно. А през пролета тази ливада е цялата в жълто. Днес съм решил един маршрут, който е така наречената къса пътека между Еделвайс и Кумата. Дългата е през Везица и Конярник. И да видим сега колко ще се реализира всичко това. Тук съм на средата на маршрута за изкачване. За сега толкова, останалото в снимки.